Знаете ли, че болидите от Формула 1 могат да достигнат скорости над 350 км в час? Това е невероятно, но още по-впечатляващо е, че те могат да спрат от такава скорост до нула за по-малко от 2 секунди. Инженерите използват сложни системи за спиране, включително карбонови спирачки, които работят при високи температури. А знаете ли, че теглото на болидите е строго регламентирано? Те не трябва да тежат по-малко от 798 кг, включително пилота. И още нещо, всяка кола е оборудвана с около 80 сензора, които следят всичко от температурата на гумите до налягането в двигателя. Формула 1 не е само спорт, а и технологичен тест. Много от иновациите, разработени за болидите, след това се прилагат в серийните автомобили. Например, системата за контрол на сцеплението, която помага на шофьорите да управляват по-добре мощността на колата. И накрая, знаете ли, че пилотите губят до 3 кг тегло по време на състезание само от потене? Условията в кокпита са изключително горещи, а концентрацията е ключова. Формула 1 е наистина уникален свят, където скоростта и иновацията се срещат.